Здравейте! Дойде време да изтеглим печелившите от нашата томбола. За целта ще използваме една програмка, Comment Picker се казва, която автоматично изтегля имената на всички, които са коментирали под поста за нашата томбола. Избираме си поста. Задаваме всички коментари само поведнъж. Даваме дата край на 21 март. Изключваме нашите коментари. Шестима души ще спечелят награди. Общо 67 коментара ще участват в теглянето на наградите. Готови сме за теглянето. Старт! Ето ги и печелившите. Неделина Желязкова, Илияна Илиева, Христо Георгиев, Бонко Щерев, Никифор Пашов и Исмаил Мехмет. Честито на победителите! Ще се свържем с вас с молба за адрес за доставка на наградите. Благодаря на всички за участието. Желая ви здраве и късмет!